няма да го настигнете. Има си най-прекрасното семейство, за децата си работи, за да имат най-хубавото детство. Всичко да си имат неговите синове, те са неговите лъвчета. До тях винаги ще стои техният баща и ще им бъде опората. Жена си всичко, сами са постигнали, винаги един до друг са били. Заедно сбъдват всичките си мечти, най-добрата мама е тя. Се ти живее за своите деца. Анчо благодари на Бога, без децата си не мога хора. Спрете да завиждате, живота си живейте и по-малко злобейте. Ето сега Дани ще ви научи как се прави. Няма нужда от приятели, предатели иска само верни, да не му говорят зад гърба, да се изправят срещу него, ако имат смелостта.